Дайте да видим за ескалацията вчера в парламента. Искам само тук, макар и още се спал, да изкажа мнението си по това последно заседание. В случай, че някой не е запознат, последното заседание вчера има такъв народ, Възраждане и, доколкото разбрах, някакви депутати от БСП, окупират трибуната и отказват да се регистрират, за да се постигне кворум. Следователно, последното заседание на нашата законодателна власт през изминалия ден, 26 септември 2024 година, не се провежда. Тея хора са избрани там с причина и са избрани там, за да гласуват закони, за да създават законодателство. Тея хора са избрани там, за да представляват народа и не го правят. По принцип не го правят много добре, но вчера не го правят изцяло. Това е ресурс, това е време, за което им се плаща. Плаща им се с пари на данъкоплатците. И според мен една така подигравка, макар и между тях си, е храчка в лицето на българския гражданин и на българския избирател и е нещо недопустимо. Има някои неща, с които мога да си правим тешак. Като гледаме съдби на кръстопът, може да си правим тешак с това. Като стримваме на нашия си стрим с нашите си хора, може да си правим тешак с това. Но когато твоята работа е да бъдеш народен представител, да представляваш народа, да бъдеш в Народното събрание, за да участваш в законодателния процес и си част от законодателната власт, няма нищо на този свят. Не кампании, не 6 избори за 4 години, не майка Тереза да ти се яви. Нищо на този свят не оправдава ти да се държиш като просто прасе в кулоарите на парламента. Така че крайно грозно нещо. Естествено, станахме свидетели на феноменалното заглавие, как беше? Тошко Итана и Възраждане гасят тока в парламента, седят на тъмно, пеят химна. Но извън това заглавие няма нищо позитивно. След скандалното последно заседание, възможно ли е депутатите да се съберат извънредно? Ми ще се наложи. Грозни сцени в парламента само часове преди старта на предизборната кампания. С окупация на трибуната, рязане на кабелите на високоговорителите в пленарната зала, изключени светлини и пеене на химна, така завърши последното заседание. Пеенето на химна наистина ми е любимата част. Истински патриоти, смисъл, няма нищо по-патриотично от това да саботираш активно законодателния процес на държавата и след това да пееш химна. Какво ще кажете, чат? Пейте ли химна? Деева химна! Пейте ли го? Ня на 50-я парламент. Повод за блокирането на работата на депутатите в нощните часове станаха промените в закона за енергетиката, свързани с плана за възстановяване, според който България трябва да отдели 500 милиона лева за рекултивация на терените на мини Марица Исток. И да вземе съответно 12 милиарда по-голямата част. На изус говоря, мисля, че бяха 12 милиарда, по-голямата част от които ще влязат в джобовете на няколко феодала. Обобщението по темата сега от Мариана Торманова и Михайла Каравелева. Феноменално обобщение по темата. Четвъртият опит и в 9 вечерта парламентът успя да събере кворум. Опитът обаче да се гледат промените в закона за енергетиката се оказа неуспешен. Трибуната окупирана, а кабелите на звука изтръгнати. И всичко това пред погледа на гости миньори. Процедурата ми е по начина на водене, тъй като вие нарушихте правилника в член 46. Е, това ни е законодателната власт, чат. Един от трите пилона, смятам, че е подходящата дума, не колони, пилона на българската държавност. Тоест, нека да резюмираме набързо какво се случва в държавата. Това прави законодателната ни власт. Изпълнителната власт е служебна от всекога. Цял мандат на практика вече. Съдебната власт прави каквото си знае. Избира си нов главен прокурор. Това какво е мандат и какво е демокрация? Бале, ако не беше тъжно, щеше да е смешно. Това е много грозно. Много грозно. И, уважаеми господа депутати, понеже знам, че гледате. Много е грозно. Ужасно е. Не си мислете, че народа не го вижда това нещо. Виждаме го много ясно. Линия четвърта. Няма ред в залата и няма как да мога няма да ви чуя. Няма и да има, госпожо през... Вносителите се опитаха да четат от място, но и този път звукът в залата беше прекъснат. Искам думата, госпожо председател, да започнем с четене. С решение на Министерския съвет номер 702 от 2023 година актуализирана път... Хаосът продължи, а за преговори на трибуната отиде Делян Пеевски. Сега ме пусна. Проба. Деляне. Не.
заповядайте. Се чудят как да намерят микрофон за Делян Добрев, който да наруши поредната процедура. Спрях да се чувам. Не. Колеги, 10 минути почивка, свикваме председателски съвет. А споровете се пренесоха в кулуарите. 30 000 български граждани, чието семейство се изхранват от това, че работят в ТЕЦ-овете, да останат без работа. Имаше... Изпитвам огромно презрение към десните партии в България. Огромно презрение, което ми е много тежко предвид моите много десни възгледи върху живота. И колкото по-надясно отиваш, толкова по-зле става. Включително грозно отношение към част от синдикатите, които са приели да водят преговори през деня с... Чакай, бе, нали и Възраждане са окупирали? Групите на ГЕРБ и ДПС, които са били заблудени. Дърпане на кабели, чупане на високоговорители, бутане на дам. Смисъл, футболна агитка. Мите, които работят в парламента, просто една пълна простотия. С този цирк, който се разигра в пленарна зала, ние загубихме много милиарди средства от европейските фондове. Много милиарди средства, безвъзвратно. Става дума за 500 милиона, конкретно за миньорите и енергетиците. Абсурдното е, че имаше гласове това да мине в зала. И не се стигна до там заради този саботаж на тези партии. След почивката се регистрираха само 9 депутати. И за... 22 часа, 44 минути, 9 секунди. Заседанието беше закрито. Въпреки това, част от тях останаха в залата. На тъмно. Истински патриоти, чат. Истински патриоти. Земен рек. Янко, заеби тази работа. Ужасно. Скандално. Между другото, отдавна не съм виждал 4-минутен репортаж по телевизията, по новините. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Михайла Карабельова ще ни каже, сега очаква ли се до 30 септември на извънредно заседание в парламента тази тема отново да бъде поставена за обсъждане. Михайла, здравей. Здравей, все още не е ясно какво решение ще вземат депутатите, както и председателят на Народното събрание. Но точно заради изтичащите срокове, вероятността да се съберат отново извънредно в понеделник е голяма. Дори да се съберат обаче, не е ясно дали отново няма да се повтори моментът с липсата на кворум. Оф, майко, българските законодатели,